Jamala Music. Йо. Специално за най-издръжливия автомобил в целия свят. Тръгвам с моята лада, с конските сили 1000. На сняг и на дъжд устоява и през дупките лесно минава. Няма БМВ, няма Ауди, ладата прави вилудин. От 90-та година моята лада е мощна машина. Няма Порше и Мерцедес, няма лада, от всичките е най-голяма. Ретро машина с класа и стил, знайте, че съм ви предупредил. Като танк тя през всичко минава и за секунди се изпарява. 2104 на 2 милиона километри. Let's go! Няма БМВ, няма Ауди, ладата прави вилудин. От 90-та година моята лада е мощна машина. Няма Порше и Мерцедес, няма лада, от всичките е най-голяма. Ретро машина с класа и стил, да знаете, че съм ви предупредил. Не се закачайте с моята лада! Тази лада ще стигна до луната и ще взема с мене и жената. Защото тези, които ни мразят, от ладата ми да се пазят. Нали разбрахте коя е най-хубавата кола? Майната им на Бентли, на Ролс Ройс. Най-добре се е лада.